Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Майнкрафт, където ще разгледаме версия 1.17. Е, със сигурност ще ни бъде малко трудно да разгледаме абсолютно всичко в един епизод, защото той трябва да стане около час. Но поне нещата, които са по-интересни, ще ги разгледаме. Аба, няколко от нещата се забелязват още при включването на самата игра. Като тук можем да забележим Deep Slate блокчета Ах, какво ми стана бе? Освен това имаме медна рода, айран, който е с променена текстура, въглени, сталактити, сталагмити, сталактони, не знам дали има. Мисля, че имаше, но бяха гигантски. Променени и лазуритът, абсолютно всички роди са променени. Виждаме аметист блока, нямам идея дали така се произнася. Друго нещо, което е ново. Имаме Game Rules, които можем да променяме още преди създаването на света. Имаме Fall Damage, Fire Damage, който можем да изключим, Freeze Damage. Това за първи път го чувам. Вау. Wow. на локации, след което за мобовете, можем да изключим райдовете, това да забравят хората, когато умрат. Така нататък, след което имаме спаунването на фантоми, мобове и на други глупости, дропове. World Updates, което е готино. Чат дори. Нека се зададем един свят и да го разгледаме. Уляля! Здравей, гадна лисица! Олеле, ле на петата крачка намерих село. А, и равин. Вау! Дори и равините изглеждат по различен начин. Еха! Я, тук видях нещо интересно в това. Ага! Вилиджър, който е затворен. Оле-ле. Еми, ще го щупя на ръка някак. Така, ето тук, приятелю, вече можеш да излезеш. Не ми даваш никакви оферти. Що за вилиджър си ти да те бях оставил да умреш? Така, нека слезем на креатив и да разгледаме различните неща. Ето това тук е мед да срещнем и Айран, Всъщност, за по-лесно, защо не ви подредия всичките роди, за да ги видите? И така, запознайте се с новите текстури на родите. Тук имаме диаманти, след което имаме лазурит, емералд, редстоун, злато и мед. Като можем да ги срещнем в два вида обикновеният и Slate вида им. Като каква е разликата между тези двете нямам никаква идея, опитах се да видя в интернет, но не успях. Чупим това и получаваме две суров мед. Чупим това, получаваме също суров мед. Което значи, че няма абсолютно никаква разлика. Единственото, че едното е Deep Slate, а другото е обикновено. Като Deep Slate блокчетата могат да се срещнат на дълбочина от минус 4 до 16. Бягай, точко! Гръмна. И да, както забелязахте, някои неща са сурови. Нещо, което обикновено не сме свикнали да виждаме. О, забравих да покажа и текстурата на въглищата. Пред тук виждам, че има малко от тези. Така че да не се налага да спаунвам. Имаме и малко желязо, идеално. Има нещо наистина интересно. С суровите продукти можете да правите блокчета. И ето така изглежда едно сурово блокче мед. Желазо имаме ли някъде, че да си изкопаем, а да не спаунваме? Аха! Ето насам в тази тъмна част. Добре, готови сме. Нека ви покажа как изглежда и сурово блокче желазо. Ето така. Олеле! Добре. Честно казано, мета ми харесва повече. Това нещо изглежда покартително. В смисъл, сурово е! Но, ако разбира се, желаете да си го направите както преди си изглеждаше, просто може да го развалите и да го изпечете, след което получавате килче, желязо. Изи. У, има нещо, което се сетих и мисля, че е много важно. Нека изпечем този мед, за да ви покажа за какво може да ви послужи. Така, ето че вече имаме 5 медни кюлчета. Mm. Като... Нека станат всъщност 9, за да направим и блокче мед. Защото честно да ви кажа, и аз не съм го видял как изглежда. Интересно е, че на предните апдейти не съм обръщал толкова внимание, а на този Някак си просто искам да обърна внимание и ми е интересно какво представлява и медното блокче. Добре, това е наистина красив материал, <сълт> когато обаче не е суров. Кое суров е нещо отвратително. Това, което може да направите с него е Lightning Rod, което какво прави? Привлича светкавици. Това нещо може да го поставите върху покрива на вашата къща и то ще обере всички светкавици, което е много яко. Мале как дрънка. В началото ви показах как изглежда един Deep Slate блок. Така и не съм ви показал неговите различни разновидности. Като цяло е изключително готин блок. Защото е по-тъмен от обикновеният камък, даже мога да кажа черен. Но пък с него може да правите много различни блокчета. Като имаме обикновен, след което имаме каменен, после полиран, брикчета, което са тухли. Тук имаме щупени брикчета. После имаме плочки. То се чува и като се поставя. Имаме полирани стълби. Брик стълби. След което тайл стълби. И като цяло още доста. Но не мисля, че има смисъл да ви ги показвам всички. Ще оставя останалото на вас. Имаме и три изцяло нови животни, освен това на останалите животни също са добавени промени, като например лисицата яде боровинки. Има промяна по текстурите и така нататък. Даже едно от животните го срещахме ето тук. Холили! Таз планинска коза как скача! Видяхте ли го? Аз го помислих, че ли на това чудо? Имаме и а, светеща сепия. Която е много интересна. И ето това създание, което нямам идея какво е, но изглежда много сладко. И ако се окаже водно. Да, всъщност водно е. Би било една чудесна придобивка, ако си развивате аквариум. За хората като мен и повечето, които обичат декорациите, имаме свещи, които могат да се отсветяват по различен начин. Това просто е брутално. Ако някой иска да си направи някакво скривалище в пещера, може да освети със свещи пътя до там. Или да си направи някаква мистериозна къща. Ще бъде брутално. Опаля. Погледнете само анимациите. Погледнете. Това е брутално. Дали се топят тези свещи? Нямам никаква идея. Надявам се не. И ако са безкрайни, да ми може да си представите колко много ще ни позволи това. Един толкова малък и незначим предмет, но според мен ще разкраси играта адски много. Помните ли лавите блокчета, които видяхме в началото? При тях може да откриете ето този кристал, който ще ви помогне и за направата на този невероятен спай глас. Погледнете само анимацията, колко е яка. Даже първоначално бях трябвало да казвам брутална. Няма нужда от повече молове, с които да зумвате. Правите си спай гласа и сте вие. Направо топ предмет. Аз хубаво ви казах, че има светеща сепия, но нека я пуснем на тъмно. Погледнете! Уха! Изглежда много красиво. И тези малки спаркъл ефекти, които излизат, са много яки. Представам си какви са разликите на всички мобове, които и отпреди ги е имало. Едва ли ще се занимавам, но по време на играта със сигурност ще успея да ги разуча. Следва един много як предмет, който е мъх. Това е буквално един блок, който отново може да помогне адски много с декорацията на къща, която е направена на малко по-влажно място, или дори да не бъде. пак би ви помогнала. Като е, да имате тревиста земя, Нижо, че това по принцип не е трева, но може да слагате зеленина върху каквото си пожелаете. Погледнете, дори имате цели ето такива а, зелени блокчета, а, може да ги комбинирате, освен това с камък и да правите ам, ето това. Мисля, че и допреди ги имаше в Майнкрафт тези блокчета, но просто те не можеха да се крафтват, а само когато ги намерите. Мали! Тук какъв горски пожар се развихля. А това защо е спалнато така? What? <laughs> Не, има някои много щупени неща, наистина. Ами да, като цяло това са едни от основните неща. Има и други подробности, които обаче не смятам, че са толкова важни. Надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Ба-бай и до следващия път.